Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкастът за пресечените точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и данните за тях. Този епизод е записан през далечната 2023 година, в периода на експлозията на базираните на изкуствен интелект инструменти за създаване на изображения, като Midjourney и DALL-E. Тяхната поява беше придружена от протести и призиви за бойкот от страна на творци, като художници и музиканти, и предизвика вълна от правни главоболия, свързани с авторското право. В този разговор с Никола Тулечки и Любомир Бабуров дискутираме авторството и авторското право в контекста на тези събития. Какви регулации и съдебни прецеденти имаме вече, какво може би предстои, и защо Spotify забранява на роботи да слушат музика, писана от роботи. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здравейте, момчета! Па, здрасти! Радвам се, че и двамата си цъкате телефоните в тази съдбовна вечер. Между другото, това е първата вечер, в която навънка вече се усеща се едно, че сме в някаква зима. Може би, защото бяхме на ръба от това да имаме кмет от БСП. Нямам идея. Имаше червено сияние на балотажа. Аз много се бях притеснил, защото резултатите бяха все по-близки, по-близки. Имаше червено сияние от север, изток. Да, и да. Нещата отиваха на лошо. Да. Мен любимото нещо от цялото това шичо, както хора може да се представите, в момента записваме седмицата след втория тур на изборите. Сега е 8 ноември. Съответно, аз си говоря деня точно преди балотажа с, нали, целият ми либерален балон, и всички са такива, то няма смисъл даже да се ходи на избори, то ясно, че Терезиев ще вземе. То е абсолютно безсмислено, за какво ще хода, то виж какво е хубаво времето и така нататък. И съответно почва да се случва вече там преброявания, екзит полове и така нататък. И беше, да, и беше доста, класически доста беше. Смисъл. Да, толкова ми е любима характеристиката в всичките ми познати, които са толкова уверени, че знаят, че имат правилен модел за света, че направо няма на къде. То между има и по-кошмарни места. В Панагюрище, община Панагюрище, спечели кмет с 28 гласа, спечели от 11 000 гласували, което, нали, е много, много, много малък марджин. И предвид, нали, технологията, че беше хибридна там машини и хартия, и предвид грешките, които правят хората, които броят, всъщност излиза, че на балотажа е решил coin toss, т.е. абсолютно рандъм избор. Първият тур е решил кои двама ще се борят, вторият тур всъщност е толкова много в рамките на статистическата грешка, че това е брутално. Coin toss, да. Са живи и здрави панагюрци. Както виждате, още ни държи от изборите, но всъщност днеска, нали, няма да си говорим за избори, for a fucking change, и слава богу. Този месец ние почти имаме едно събитие, където ще си говорим всъщност за изкуствен интелект и авторство. И целта ни с този още един епизод на подкаста е да се опитаме да влеземе евентуално в някаква форма на дълбочина, точно покрай това какво представлява авторството, и съответно да го контекстуализираме през това, което знаем в момента за различните големи езикови модели, за различните модели, които могат да възпроизвеждат някакво видео и съдържание тип визуално и така нататък. С идеята, че, нали, в рамките на едно събитие, което около час и половината, няма как да покриеш всичко, по-скоро можем, нали, да минем през някакви такива основни точки. Та това е, така да се каже, нещо като систър подкаст на събитието края на ноември. Та, момчета, ние още в легендарния предварителен разговор започнахме да си говорим за темата, и тук според мен е полезно наистина. Защото според мен най-ценното нещо в тия разговори в момента е все пак да хванем някакъв пулс на това, което знаем в момента. И това, което знаем, било то за технологиите, било то за регулацията, която се случва, и съответно до някаква доза отклика на хората, не, към цялото това нещо, което в момента виждаме. Такив ти имаше интересен пример, през който може да тръгнем от щатите. Да, то всъщност
проблема тръгва, все пак за да, за да фреймнем, нали, откъде тръгва целият mm-hmm. проблем, проблема тръгва от художници и хора на изкуството, които, нали, недоволстват, че техният труд бива използван от тези AI модели. Много конкретни примери има. Живи сега художници, които, нали, творят, имат десетки хиляди картини. Тези картини са били използвани, за да се обучат генератори на картини, които най-вече може да отидеш и в заданието да кажеш в стила на еди кой си. Той човек mm-hmm. още е жив и още получава, нали, някакъв вид комисионна роялтис на английски за своята работа. И изведнъж, нали, той почва недоволство. Окей, те използват моето име, моя труд, а аз нищо не получавам. Mm-hmm. Има... И имаме вече в така по-прогресивното щатско законодателство някакви отсъждания по въпроси на казуси, свързани с AI, които, нали, това са обикновено откази или приемания на бюрото в щатите за Creative Works, за копирайт. Това, което трябва да ти издече, окей, ти си автора на Хари Потър, ти притежаваш копирайт на Хари Потър и съответно, който продава тенски с Хари Потър, ако обича да плаща. И там има няколко случая, в които тези хора се опитват да те правят все едно допълвания към един копирайт акт, който от преди времето на компютрите. Първата дефиниция е, че не може да бъде, трябва да има човек. Човек може да е носител на копирайта, mm-hmm. не може да е само машина. Това е едно от фундаменталните им отсъждания или критерии. Трябва да има човек. И оттам насетне почват дефиниции, всъщност те са доста прогресивни, техните примери са много конкретни, техните примери са за художник, който използва Photoshop, че всъщност, ако той вземе една снимка и с Photoshop я допромени, това той продължава да има копирайт на тази творба, която той е сътворил с Photoshop. Но, ако е казал на Midjourney, нарисувай ми плащ с кабинка, това изведнъж не може да бъде копирайтнато, защото те се опитват да дефинират колко човек е участвал и колко машина е участвал. И там има едни текстове, които буквално казват, промпт е задал нещо много базово, а сложната артистична съзидание е извършено от машината. И съответно не може да има копирайт. И има един интересен граничен пример, който е два пъти връщано това бюро, те са се съдили за комикс, който пък е случай, в който е наистина колаборация между човек и изкуствен интелект. Значи той е писател, който си е написал комикса, написал си е панелите и историята, просто не е искал да плаща на художник човека, използвал Midjourney да му нарисува всички панели и от комикса. Тоест всяка една картинка в комикса е нарисувана от изкуствен интелект, но текста и тяхната композиция и свързването им в история е направено от човек. И сега в края на краища тази история свършва, като това нещо е... той получава копирайт за цялото нещо, което тамошното бюро го дефинира като съвкупността и подредбата на текста и картинките, но няма право да има копирайт върху индивидуалните картинки, които AI-а му е нарисувал. Те си остават, всеки по интернет може да си ги ползва. И това е горе-долу състоянието в момента. Цялото е една борба до колко процент участие на човека е копирайтабъл. И то в коя част от съответното произведение, защото това произведение ти е мултимодално, практически имаш и текст, имаш и картинки. Точно така, да. Но дори на по-базово ниво, нали, с... Въпросът е, че и опитват се да кажат комплексността, ако е повече в машината, това въобще не го копирайтваме. Въобще. Извън това, което съда казва, имаме елемента, в който, нали, OpenAI и другите водещи в полето на разработване на тези AI обещават, че ще има някакъв начин за компенсация за участването в данните. Тоест, те са, нали, обучавали своя AI върху твой текст, твой картинка, ще бъдеш компенсиран по същия начин, както ако си музикант и твоята песен се върти по радиото. Mm-hmm. Нали, сега дали тази компенсация ще я получаваш на обучението или на използването е сложно, но тук проблемът е, че моделите на момент са толкова сложни, толкова не ги разбираме, че ние не можем да проследим това дошло ли от твоята работа или не. Mm-hmm. Тоест, тази начинът, по който е нарисуван тая маса, от твоя стил ли е, от стила на Пикасо ли е, откъде дойде? Трудно е проследяването. Ние дори да проследим, само тук една вметка, нали, мятам направо към турлечки. Ние си,
представи си, че ти знаеш със сигурност откъде идва. То на тебе в такъв случай ти трябва някаква допълнителна инфраструктура, през която, нали, да начисляваш такива роялти. На тебе ти трябва нещо като Uber Spotify за плащане на роялтите, нали, където съответно по някакъв начин всеки да може да си входира или съответно да се нали, да има някакво централизирано място, където хората да могат черпат данни за своите модели и така нататък. Мисля, не става ли някакво ниво на сложност, което отиваме на някакъв ужас? Възможно ли е въобще да знаеш кои точно импут, нали, импут в съдържание? В момента не. Аз и ти знаем, че в момента не. В момента е черна кутия, работи някак си и не знаем какво става. Стопане AI предлагат, нали, поравно на всички. Всеки, който там нещо е произвел някакво съдържание, което да влезне в тренировъчните данни, му се дава по 1 000 000 оценка всеки път, когато някой използва модела. Защото това се струва на генерация, че е по-добре. Тоест, ако ти си художник в статии и твоите картинки са се били и били в дейтасета за обучение, да получаваш комисиона, само която някой каже нарисувай ми Дарт Вейдър като в стила на стати. Okay, на генерацията, да, на изхода. То можеш ли на входа или на изхода да вземеш комисиона? Защото другата драма беше не от художниците, ами по-скоро от фотографите. Аз не знам, защо да нямам се да не обида някой, но те винаги са най-бъдхърт от фотографите. Да, има, там има клас. Клас лосиот от Getty Images към OpenAI Direct. То си върви някакси там с професията. Това им е ценното. Нали имаше, виж, че Midjourney генерираш снимки с лотермарка, нали, който от Getty. Да, и те ревнаха всички. Ето тук мой арт, аз съм правил тук снимки. Getty си ги съдят. Това си е, може си, всеки може да го провери по интернет. Getty съдят OpenAI, че и Midjourney, и Дали, и всички, за това, че им използват. Голямата библиотека. Да, и те трябва да ги съдят, защото не трябва това да се регулира по някакъв начин. От вас промпта, аз честно казвам, не го виждам някакси. Много времянка го виждам. Първо, защото, както знаем, промпт инжиниринг става все по-трудно и по-трудно. Нали? Всеки, който се занимава вече професионално, прави съдържание с Midjourney, ще ти каже, че въобще хич не е толкова лесно. И, нали, малко има аналогия, като излезе на Photoshop и, нали, всички ревнаха, леле, вече няма да има дизайнери. Ще има, само всеки ще може да прави дизайнери. Няколко години по-късно видяхме, че има дизайнерите ползват Photoshop, има и клони, които не могат да ползват Photoshop и не могат да работят с него. И тук малко подобно е. Да. Другото е, че все повече и повече не, всичко не опира само до един промпт. Не има някакъв друг импут там. Забравих точно какъв беше термина, но на една снимка, която да е маска, към която да клони. Да. Нали? Те нещата съвсем се размиват в това нещо. Така, според мен, тая регулация ще е много-много кратко време ще издържи, нали, на делата, които се базират върху нея. То не е ли свързано? Това между което каза, нали, за Photoshop, защото аз също си спомням, което Photoshop беше, нали, то няма там дизайнери, които да ползват за Photoshop, то се прави по конкретно друг начин. Ти не мога да правиш изкуство, нали, то е целият този ужас. А дори преди ни, не знам, преди 15 години имаше феноменални неща на Photoshop. Но там имаше едно приличаване, което по някакъв начин по-скоро приличаше на това, което правим физически. Не, в смисъл, имаш четки. Има неща, които ни позволяват, които приличат на този креативен процес, който ние извършваме. И съответно, юзер интерфейса, просто защото беше наполовина сходен на това, което така е, че сме правили до момента, пак изисква обаче някакво деятелство от нас. Ние да местиме там мишката, да цъкаме неща, да опъваме разни там черти, да правим, да запълваме някакви полета и така нататък. Е наистина сходно на това, което правим. Но ти теоретично, ако си представиш някои от тези модели по-скоро като някакъв сет от инструменти, където по-скоро си вербални инструменти. Мисъл, ако се опитаме да направим тази аналогия, където, нали, тъй като там няма нужда да боравиш с една брой бутони и неща и т.н., защото ти теоретично можеш да заложиш някакви конкретни функции, нали, където да си направиш една цяла клавиатура от неща, които да пишеш примерно там, дали и така нататък. То просто е нонсенс, обаче, просто не е ефективно, затова няма нужда. Но тъй като го правим текстово, то изглежда все едно, че ние сме много по-отдалени от процеса. Не е ли това също някакъв фактор? То очевидно работи по по-различен начин. Нали? То имаш цяло генериране, на което ти минава през дейтасет и така нататък. Но самото наше участие в това нещо не е ли също кейса, че щото изглежда по много различен начин от това, което сме правили до момента в физическия свят или съответно в тулове, които са били експлицитно тулове, в момента ние си мислиме, че тук това е много по-трудно да бъде тул. Искаш да кажеш следното нещо, нали, че тая картината човека трябва да е рисувал, ако е
писал, той не е рисувал. Компютър е рисувал. Точно. По-тъпия пример да си кажеш, примерно ти може да нарисуваш вербално една картина. Ти мога да кажеш сега, нали, тук начерта една линия, един сантиметър в ляво от ръба, просто много неефективно. Тия да работят с AutoCAD, те мислят така, но добре. И другото, че всяко уважаващи себе си творба всъщност има адски много планиране и адски много концептуализация, която на практика пак е вербално си. Гледах наскоро някакво YouTube видео за тази картината American Diner, която всички я знаят, дето седи отвънка снима на един ресторант, вътре класки. Седи един самотен човек. Тази картина и беше такава дълга документалка, която разказваше всъщност подготовката, която артиста, който не мога да се спомня как се казва, го е правил. И тя беше, той примерно една година той човек е работил само върху това. Направил е няколко десетки макети, смятал е някакви неща, писал е концепция, нали? Генерирал е тонове и тонове подготвителна работа преди да го направи. Тук е малко също. И вербалната работа пак я има в едно уважаващо себе си. Просто да е далеч. Но е и рисувал. Накрая е нарисувал. А нашата интуиция е, че ти въобще не си рисувал. Май така един точно пиксел не си нарисувал. А и това да ми представиш нарисувана творба и ти да не си я рисувал, звучи зле. Ако си я с фотошоп все още глагол е, че си я рисувал. Пренеси се преди 15 години и да драскаш с airbrush на таблет беше не, сега нали всички го правят. Да, т.е. обаче пак рисуваш и в двата случая рисуваш тук, позволява то преход от единия домейн в другия. Обратното, нали, да сумаризира картинка, нали, също най-вероятно. Ти правиш първия промпт, виждаш нещо, не си доволен и съществуването също. Ти си част от този фидбек клуб. Ма не рисуваш. Ти не умееш да рисуваш. Какво не правиш? Не си мърдаш ръката. Добре, къде отива? Къде започва рисуване? Аз казвам какво според мен е интуицията на хората. Ако си мърдаш очите по екрана. Нали, не виж, ти в максималния редукционизъм ти трансформираш едни битове от едно в друго, така че не би следвало да има значение. А по-скоро как аз си представям интуицията на хората, че нали, някакси ние не искаме да кажем на някой, че е нарисувал хубава картина, ако той не може да нарисува никаква картина, изобщо никога. Нали, аз не мога да свирам никакъв музикален инструмент, не мога да пея, но мога сега да си направя песен. И някакси хората... Ти не мога да пееш, не мога да свириш, каква песен ще правиш? Стара добре, ако песента готина и на хората им харесва, какво значи? Ти си направил промпта. Аз само казвам, това е интуитивна реакция. Аз не казвам, че тя е рационализируема. Тук само ще не мога да я рационализирам. Нещо, което си говорихме и с Стоян Ставро и с Иван Ланджев, е едно мое съображение към момента за почти всичко, което съм виждал нарисувано чрез някакъв такъв тул. А то е, че аз ако знам, че това е нарисувано с тул, или ако знам, че текстът е написан с някаква форма на модел, за мен това рязко става най-неинтересното нещо, което мога да гледам, да чета и да правя. Защо? Това е вярно, да. Да, защо? Добре. Не знам. Може да е примерно някое стихотворение или не, но представи си един много добре направен синтез на 50 научни статии, които трябва да прочетеш, които AI ги е синтезирал. Тук вкарваш елемент на полезност. Тук вкарваш елемент на полезност. Той говореше за емоционален респонс. Добре, за изкуство. Само слагаме границите. В смисъл някаква страшна картина на нещо. Което... Но поезията е хубав пример, наистина. Смисъл, нали, ако искаш да прочетеш, нали, някаква поема, в крайна сметка, нали, то ти имаш някаква, може би, обосновка, до която ти нямаш достъп дори за нормалната поема. Нали, смисъл, не писана от AI. Но на мен, като ми се изсипе нещо такова и ми се поде, рано нещо липсва. За мен е интуитивно нещо липсва. Между другото, едно от нещата, които си говорихме, е, че може да е свързано с някакво намерение, което очакваш да има вътре, което искаш да има някакъв друг. Нали, да има някакъв човек в цялото нещо, което искал да ти каже нещо. Да, който е бедство, който е страдал. Да, може това да се гони в даденото нещо, но го има като ефекти при мен. Не знам дали при вас го има. Значи при мен има следния ефект, не знам как е при вас, но аз ги разпознавам. Т.е. аз мога да позная веднага, че това не е рисувано от човек. Аз съм питал хора, които по-дълбоко се занимават, съм го питал съвсем буквално. Имат ли стил? Можеш ли, ако ти подам картинка, да ми кажеш това е дали версия 2.0 или това е Midjourney 1.5, той казва, да, разбира се, познавам ги веднага.
Тоест, те са до някъде има и този момент, че те, понеже са едно такова усреднение на стиловете, те винаги са еднакво перфектно сладникави. Точно, да, става очевидно. И то е много очевидно. Аз в момента, в който видя по всякакви социалки и тъпоти, е също защото някой като прекалява вижда. Все още. Тоест, все още на момента, в който се вижда. И то може би не знам колко хора го виждат. Не знам това, че аз го виждам, дали 50% от населението го вижда. Не ми е ясно. Но. А там, между другото, дори с много нишови промптове се получава. Тоест, ако имаш нещо, което ти клони към много конкретен тип стилистика на някой си, пък съседи каква си. И най-нишовата картина на Ван Гог, виждаш, че е Ван Гог, и най-нишовата промпт на Midjourney, виждаш, че е Midjourney. Не знам как го правим, но ние имаме усет за това. Интересно. Нещо, аз не съм го правил като упражнение. Правил си го като блайнд тест за себе си? За като блайнд тест? Не, питал съм хора, които повече се занимават, защото за да ти да си обучиш своята невронна мрежа, трябва да погледаш бая промптове и генерации. Защото, нали, сега със сигурност аз не мога да твърда, че бих различил Midjourney от Дали. Но съм сигурен, че хора, които често ги ползват, ги различават. Тоест, вече като им покажеш и ми ще кажеш, да, това е Дали. То е начина, по който хваща сенки, начина, по който прави нещо особено. Това е такъв компресия на ефекта на дейтасета, но като ти е различен дейтасета, стила им е различим. Аз искам да кажа нещо по твой въпрос с това, дето като не го рисувал човек, не го възприема като също. Или писал, между от наистина абсолютно същото. Най-хубавият пример става лъс е шаха, който първо, нали, като там IBM B, това си казаха, шаха е безмислена игра. В момента шаха е супер популярен на сайт, който има една единствена функция, да подсигурява, че няма ботове. chess.com, това е единственото нещо. Те следят всеки плей с AI, дали това не е бот. Защото хората, единственото нещо, което искате да играят шах с други хора. Да. Тях не ги интересува, че компютрите са 300 пъти по-добри от тях в игране на шах. Единственото нещо, т.е. и chess.com спечели, има страшна популярност. Аз гледам сега в момента, да са учениците на сина ми го играят. Единственото нещо, което трябваше някой да осигури, е, че няма ботове. Защото ние безинтересно е да играеш на chess.com, ако знаеш, там гъмжи от ботове, които ще те скъсат. Това и в CS беше важно, между другото, сега. Те там жути хора, имаше някакви хора, които бяха. Да. Така че има го този елемент, че ние гледаме на изкуството. Окей, нали, ти можеш да кажеш, окей, страхотно е това тази картина, но понеже не е рисувана от човек, мен това някакси. Добре, къде е вас тук? Пак искам да ви провокирам. Добре, къде е разликата? Сега имаме лимитите. Нали? От едната страна е нещо, което е много полезно, което на машината го е синтезирала, направила, написала и много хубав доклад, който синтезира някаква, нали, няколко десетки научни статии. Другия край е на чисто изкуство. Аз там също мога да поспоря, защото кое ми произведе едно стихотворение с невероятна метрика, нали, с там алитерации, как всичките там, всичките инструменти, алитерации, рими, метър, всичко да е навързано и да има смисъл и да граматически правилно, ще бъда много впечатлен. Аз имам какво да кажа тук. Къде е граница? Са, понеже ти малко миксираш полезността, нали, на нещата, защото когато е полезен, това е съвсем друго. Значи ние в офис използваме, ние влизат по срещите, записват всичко, правят транскрипция, може да го питаш на кои срещи спешно съм обсъждал този проблем и ако мога да видя видеото на екрана, супер полезно. Нали, като караш реално на полезността, аз тук Любо повече говореше за изкуството и за appreciation, а все едно и според мен там отговорът е, че част от нашия appreciation за изкуството е, че това, че ти знаеш колко е трудно като човек и се възхищаваш като някой го е направил като човек, като го рисува машина, някакси вече не е трудно или трудността е друга. Аз ги поставям на един спектър, между двете, примерно една качествена журналистика, да кажем, което има, нали, елемент от двете. Има елемент на полезно, защото ти разказва една история, има обаче елемент на изкуство, защото ти разказва по, нали, по хубав начин, с нужния нюанс, без да е скучно, нужното ниво на синтез, нали, всички тия параметри, както в едно стихотворение имаш различните нива на метър и на там на рима и на инструменти, така е една качествена статия, има всичките тези елементи, които са вид изкуство, нали? Къде е точно в тази сива зона между, нали, картината и чистото използваемо полезно нещо, къде спира да има смисъл от тая? Аз не мисля, че може да има рационално дефиниран граница, просто консуматора ще реши. Примерно консуматора ще реши, аз картини, които са рисувани от Midjourney, не оценявам, но
научни синтези на статии, писани от ChatGPT, оценявам, нали? Защото там гледам практичност и малко не ми пука дали е човек или машина. Или диаграма, примерно. Ето през различно нещо се минава, според мен, наистина. Мисля, там по-скоро минаваме, когато говорим, нали, за полезност, минаваме през това, че той е конкретно инструмент. Той е много добър инструмент. С този инструмент, съответно, е постигната целта, ние си спестиме време да не четеме 200 статии. Да. А другото, другото, нали, то някакси няма място като инструмент в точно тая дейност, по начин, по който то да е ексклузивния автор на дадено нещо. Според мен, между другото, има място в тия междинките. И там подозирам е това, което прямо каза, нали, до някъде да има някакво участие, пилно за структура и така нататък. Нали, 200 да... космически корабчета за мобилна игра, естествено, че няма хора да ги рисуват. В смисъл, ти имаш и серия неща, които ние в момента ползваме по същия начин, които ви доизменят една творба. Нали, ти ще минеш някакъв спелчекър, нали, първо, нали, смисъл, където и в момента бих предпочел да минават серия произведения през това нещо. Обаче то не влияе по някакъв начин на намерението и на самото нещо. Тоест, ако има автор, който иска, подготвил си някакъв текст вече, иска с нали, някои итерации да може да види как по-добре за него му работи и така нататък, или някакво съмари на това нещо, за да може след това той си го преоформи и прочее. Аз виждам някакво място в него, но ако отново в най-баналния пример, нали, тип нарисувай ми плащ с колипка или разкажи ми история за плащ с колипка, thanks but no thanks. Нали, смисъл, това абсолютно е съдържание, което никога няма да консумирам. Добре, ние много се забавлявахме, като излезна GPT-4, 3, но вече 4 правеше много добре, да го накараш да напише нещо доста банално. Примерно ти продаде твоя продукт, нали, опитваш си твоя продукт, ние правим графова база данни, най-добрата графова база данни в света, и му казахме, айде сега напиши ми един sales pitch, ама го напиши в стила на Буковски, стила на Тръмп, стила на Стария Завет и в стила на в стихотворение, да, като в там френско романтично стихотворение. Това се правеше много добре и доставаше така удоволствие на, нали, на хората, които го консумираха, защото малко, разбира се, 5 минути там се забавляваш да го четеш, но пак доставаш някакво удоволствие. За мешъпи е страхотно. Точно този нещо, което трябва да комбинираш, мешъпи, това в стила на това като хайко, тези там е страхотен. Той в графичната част, в стила на Ван Гог и така нататък. Но това си е някакво, това е конкретно полезно приложение. Това е инструмент. Това не прави, да. Това е инструмент. Ама това не отива към истинско. Нали, рядко това ще направиш съвсем истинско. Искусствен, че ние в Рацио Ивент правихме Дарт Вейдър за българска народна Русия. Ако продължим малко, според мен ще обидиме много хора, които си имат за изкуство, за артисти. Още малко тази посока ще обидиме много хора. Но тук мисля, че имаше много ефекта на това, че е някакво ново от измисъл. Това е супер интересно в преди 6 месеца. Това вече никога няма интересно. Днеска малко по-колебливо. Но той с изкуството е така. Сега ако направиш една картина цялата червена, никой няма да те отчете, нали, но в един момент някой го е направил. Ако отидеш в Помпиду, мисля, че все още може да намериш изцяло червено. Най-много си носиш банана и тиксото. Точно, носиш банана и тиксото. Може да е някаква мета. Нали, може да открием някакви нови такива мети, нали, които са ти специално в нали, някакъв синтез или в някаква колаборация, нали, където да са някакво такова новелти и оттам да прекопаваме неща. Но в основната дейност, нали, там където е, нали, да напише роман, нали, да напише поема, нали, да нарисува нещо безбожно, красиво и уникално и така нататък. Там, според мен, просто е дупка. Мисля, просто за мен е откъм интерес дупка. Да. И пак искам аз да, защото в този градиент, който начерта, нали, пак искам да ни върна някъде в средата, защото там е най-интересно. Там е любопитно и е любопитно и от това, което каза покрай това отсъждане, което е в щатите, не, там са взели като мярка. Много ми е интересно как точно биха го премерили това нещо. Защото тук, ако тая влезем вече малко технически, защото залитнахме в посока Стоян Ставро. Нали, тук всички изиеме шапките на Стоян Ставро. Той просто има много шапки. Равно, имаме ли начин, по който ние да засечем, нали, каква част от агентурата на човек е била в рамките на някакъв текст. Практически не е абстрактно, нали, колко нали, някой всъщност си удари време и така нататък. Нали, примерно аз имам
имам някаква идея за някакъв промпт. Нали, искам да напиша книга, която е за, нали, убийство в Ориент Експрес. Нали, хващам, нали, пиша си там основните неща, изсипвам си това нещо, това го взимам, преписвам 10 абзаца, взимам го обратно, редакция, изсипвам го вътре обратно, нали, то ми изплюва някаква пак, аз пак го взимам, аз пак преписвам. И, мисля, дори аз за себе си няма да имам никаква идея каква част, кое, кой, кога го е казал. Нали, това може да е, аз мога съм питал тебе за някои неща, мога да ми го написал ChatGPT или там, whatever, там, language model. И, нали, то в някакви итерации неща, и тъна по някакво време ще има един текст. Просто, нали, то, знаете, че особено когато се работи с някакво голямо количество работа, нали, то по някое време не мога да сетиш точно как си стигнал на това нещо. Аз като си чета някакви стари мейли, даже не съм сигурен, че съм ги писал аз. Нали, то е толкова, нали, странно. Нали, и когато говорим особено пък за книги, нали, за нещо, което е някаква такова дълга форма, то много лесно мога да се загуби цялото нещо. Затова имаме ли начин, по който ние може да го анализираме това нещо и кажем, всъщност, тия две страници, всъщност това байчо не ги е писал. И съответно, това нещо, ако някой е от някакъв регулаторите, да го вземе да го анализира и каже, всъщност, тук виждаме, че нещата, където не е имало промени, всъщност, тук си е баш ChatGPT. Краткият отговор е не. По-дълги отговор също е не, защото няма начина по който се тренират тези невронни мрежи е adversarial network, което значи правиме две мрежи, които да се борят една срещу друга. Едната трябва да генерира текст от тренировъчните данни, другата трябва да познае дали този текст е генериран или е човешки. Така че колкото по-добър един езиков модел, толкова по-трудно за него самия да се да познае, нали, малко образно казано, толкова по-трудно за него самия да познае дали даден текст е генериран от езиков модел или не. Затова така външен инструмент, който да може да види дали някое парче е продукт на езиков модел или не, не може да съществува или може да съществува, но той ще е по-добрия езиков модел. Може да съществува към конкретен модел, т.е. да. Има известен фингърпринтинг статистически, който ти можеш да кажеш, окей, този текст колко вероятно е генериран точно от GPT 3.5 модела, но това нещо се проверява пър модел, т.е. за всеки модел. И всъщност, типа, ако не искаш да те хвана, че това става, винаги можеш да си обучиш един леко по-екзотичен модел или да направиш дериватив на готов модел, така че да го скриеш. Т.е. ако ще се криеш, има как. Ама то и другия въпрос е защо да се криеш, защото ти ако си направил, нали, ти си генерирал си някакъв текст, минал си след това редакция, ти имаш домашното по български. Кой ти е дал домашно по български, което може да го замени с изкуствен интелект? Това е проблем на учителя, не е твой проблем. В момента ChatGPT дори на български разцепва всичко. Да, затова не трябва да се дава домашно. И затова учителите имат инструмент, с който поне да проверят дали не е. Да, той работи, ако най-банално го вземеш от ChatGPT и го предадеш. Добре, всъщност, това, което ти казваш е, че много е трудно да имаш някаква сигурност, но то не е ли също въпрос и на, нали, някакъв confidence rating, нали, смисъл да можеш да заложиш, пълно знаеш, на база на N на брой модели, нали, имаш различен confidence rating, примерно тук този текст да има trace amounts в ChatGPT, тук имаш пълно 40% шанс, 50% така, шанс. И всичко ще е с грейерията. Да. Тази информация после. И ти челенджваш човека, ти този текст не си го писал, той, ако някой ме челенджи, защото аз доста го ползвам за някакви текстове, ще каже да. След това минах, оправих си нещата, аз го прочетох го, редактирах го и аз съм му автора и съм използвал... Щом си го чел си автора, да. Е готин. Поне така ще... I like it! Да. Аз на колко неща съм автор? Четох го, редактирах го и след това го събитнах. Ще ви дам един тъп пример с... То в крайна сметка по някое време може... Селекцията на какво изобщо може да бъде нали, поле за авторско право и съответно кое изобщо е продаваемо и интересно. Защото, нали, тръгнахме от това, че аз ви казвам, не ми е интересно. Но може просто да го направим по линия на както работи пълно с зеленчуците. Мисля, имаш зеленчуци, които са био, нали, имаш кокошки там и прочие яйца, които са био. Има... Това е с колезнението трябва да направим. Изкуство правено от истински хора. Да, с колезнието го направим. Има за атлети, има за био атлети. Което е с под 10% ChatGPT. И съответно не само Trace Amounts. Да, Trace Amounts. Такъв бутико. Не, в смисъл какъвто е там. Това е много релевантно. Това е много релевантно. Точно така, да. Сега идва между другото европейско законодателство AI Act и там доста сериозно. Аз малко се
се нямам да не пресолят малко, защото те сега всички са в паника да регулират, защото нали, The End is near, апокалипсис сега, и да не пресолят малко. Примерно едно от изискванията е точно това, да има съобщение, когато изкуственият интелект участва в правенето на някаква творба, което е абсолютно безумие, не? Защото то вече участва почти навсякъде, скоро ще участва навсякъде. Пример, който давам навсякъде, е в телефоните, нали, моят телефон е Google Pixel и там Google съвсем нали, открито казва, че те компенсират хардуер и оптика, нали, за да не плащат повече пари за много качествена оптика с много малки толеранси, с много чисто стъкло. Това го компенсира с изкуствен интелект. Снима там 10 снимки, от тях компилира и прави нали, тази, която изглежда най-добре. Малко пипва сенките така, че да изглежда хубаво. Това нещо се предполагам. Не знам точно как съм го правил, но предполагам, че са го тренирали на снимки, които изглеждат добре, спрямо снимки, които не изглеждат добре. И той участва. И всъщност нали, там колко участвам аз като рамкирам и като снимам, нали, и като си снимам детето. И колко, все по-малко. Колко, да, все по-малко. И все по-малко. Нали, и колко участва изкуствен интелект. И това нали, ще става все по-размито и по-размито. Мито това нещо. Да, точно ми хареса, че по някое време после даже не ти сейва някои от твоите снимки. Просто такова някакво направи. Защото минава се, всеки апдейт става все по-скандално и по-скандално. Сега вече не прави, изведнъж мина един апдейт и сега вече прави по няколко снимки. Прави по едно мини видео, което ти даже можеш да го видиш. Да, можеш да си избереш сега, мисля, че новия пиксел има групова снимка и примерно снимаш 10 човека и да. Ако направиш една снимка, винаги ще има един, който да гледа криво. Да. А това прави, това прави 10 снимки. После на всеки му гледа лицето на всяка една от снимките и прави машап от тези, на които всеки изглежда човешки. Не се е случило. Точно така. Снимката. Това, този не е било момент, никога в реалността. Да, виж, този Преколаш. Момент, да. Този синхрон никога не е имал, но пък всичките изглеждате хубаво на снимката. Там какъв е дисклеймър? Да, брутално. Да, това е Pixel 8. А, също ще стане в Photoshop. Значи Photoshop ще ти направят там естествено, че имаш editing tool. Ще може да селектираш някаква област и да кажеш тук нарисувай зайче. Той вече го има. Да кажеш, я цялата картина малко по-мрачно. Тук сложи кола и така нататък. Тоест дори хората, които работят с Photoshop, те ще работят комбинирано арти и промптинг. И тези хибридни творби наистина ще бъде изключително. За момента пак това, което правят в щатите е изцяло субективно. Човек преценява като съдя. Все едно той отсъжда какво е, но тук е естествено момента, че нали, както каза колегата Толечки, то е много лесно да се скрие. Тоест ти ако искаш да пишеш песни и книги с помощта на изкуствен интелект и да си много продуктивен и да бълваш в пазара, много трудно ще те фанат. Едно е когато кажеш, аз използвах Mid Journey и съответния офис каже, нали, окей, ние ще лицензираме това, но не е това, но ако не кажеш... Аз мисля, че ще хвана чисто на пазарен принцип, защото няма да е готино това, което правиш, а пък ако е готино, More Power to You. Няма смисъл. More Power to You, ако е готино. Нали? Тук, според мен, другата сива зона по-скоро е свързана с, именно с диманда. Нали? Защото ние тръгнахме от примера, където нали, аз не мога да го употребявам такова съдържание, но обаче мога да си представя вариант, в който ето, прямо и ти искаш да си искаш някакъв текст, който прямо си работил една трета от него, каквото и да значи по дяволите това нещо, нали? И две трети е писано от ChatGPT, пак на база на някакъв твой промпт и така нататък. И прямо това става касово, това става брутално успешно. Нали? По него искаш да правиш филми, по него искаш да правиш серия, тениски и така нататък, но не можеш съответно да му вземеш авторски права. То тогава това, според мен, почва да става абсурд, защото очевидно това нещо на пазарен принцип си е намерило пазара. Нали? Нямаме го още този елемент, обаче. Няма аватар на AI. Нали? Имаше го с фотографа с маймуната там. Това беше друг различен казус, но не го знаете случай, където един фото е една маймуна, която си направи селфи, страхотно селфи и после фотографа, който нали, пак доста бъдхърт, реши да се съди с Wikimedia Foundation, защото някой беше качил в Wikimedia Commons и каза това е отворен лиценз, защото автора е маймуната. И този реши. Някой питал ли е? Не знам точно какъв е workflow, но в един момент беше качена в Wikimedia Commons, и което това е хранилището за медиа зад Wikipedia. И този въпросният фотограф реши да се съди с Wikimedia Foundation, нали, което. Защото той е платил фотоапарат. Защо? Еми, той каза, съди се, че той е автор и съда отсъди, че маймуната е автор. Не? Маймуната е автор, да. Това не го помнех. Намерете снимката е много яка.
Това значи, че... Тя получава ли роялти с маймуната? А, не знам, бе, ми не си е поискала според мен. Значи тя маймуната, ако е автор, значи трябва да е човек, то няма... Ама тя е писала нечовешки автори. Снимката е просто велика. Феноменална. Да. Е феноменална. Аз съм я виждал. Да, и то, това е много известен казус, нали? И така е завършил. Тук за нашите, за нашите слушатели и зрители, нали, ще добавим след това в описанието. Да, или потърсете Мънки селфи. Мънки селфи, да. Брилянтна, между другото, наистина. Но според мен това е, е някакъв аргумент, защото нали, в крайна сметка какво обслужва авторското право в този случай? Нали, тя, то не трябва ли все пак да защитава някакво, нали, пак малко отиваме в полето, нали, на... на философията, може би, но не трябва ли в крайна сметка да обслужва някакво намерение? Нали? Ти имаш някаква идея, имаш нещо, което не искаш да изпълниш, ти го изпълняваш наистина по начин, по който е уникално и то бива оценявано от хората около тебе. Нали? В смисъл, те наистина нямат проблем с това, каквото я си използвал, както я си го направил, то е супер. И оттам нататък тогава каква е ролята на такъв тип законодателство? Не трябва ли това нещо по-скоро да има някаква друга компонента, която да е свързана с външна оценка? Не само на някаква функционална... Ролята на самото законодателство винаги е била кой ще ни даде пари. В смисъл, това е сигурно. Това законодателство съществува заради пари. Които се правят от изкуство. Браво, Кив, да. То сега е интересно, защото те се мешат между другото две, точно с изкуствения интелект, се мешат две доста различни неща. Едното е авторското право, нали, кой ще ни даде пари, и другото е сигурността, нали, как ще го регулираме тази технология, така че да не ни вреди. И те двете се мешат на едно и също място и става доста интересно, между другото. А да, и третото е как пък няма да пречиме на науката и на бизнеса да напредват и да създават нова иновации, да създават стойност. Сега, между другото, има тук един казус, който в момента се разиграва в нашето законодателство, защото има промяна на закона за авторското право, който се опитва да транспонира, ако не се лъжа, там е на европейско законодателство за exception, за data mining, което значи, нали, какви са правилата, по които някой може да ти майнва твоите данни. Uh-huh. И по исторически причини в България това законодателство е в авторското право е в Министерство на културата. Министерство на културата не разбират абсолютно нищо от технологии, от data mining и от такива неща. И сега в момента има, нали, един такъв казус, защото те примерно не искат да променят българското законодателство, така че да трябва, ако се отказваш, т.е. ако отказваш правото някой да ти майнва дейтата, да го правиш предварително, защото в момента можеш да го правиш и постфактум. И това, което става, това се дискутира сега. Това, което се случва е, че ще бъде възможно ти да си натренираш един голям езиков модел, да платиш там 3 мегавата ток, докато го направиш, и след като си го натренирал, някой ти казва: ама чакай, това беше моето, аз сега вече не давам това да се прави. Със задна дата ти спре данните. Да. Yeah. Защото сега е така, нали, по сегашното законодателство е така. Ти не, ако не си разрешил, е забранено да се майнва данните. Да, е по-прост пример за слушателите, защото това data майнване е малко сложно, нали? Представете си, че тук става дума за това да насъскаме изкуствения интелект, да прочете цялата BG мама, за да разбере какво е български език. То това се случва между другото. И в този момент тези от BG Mama могат да кажат: ма не, ние ви забраняваме да ползвате нашите данни от нашия форум, нашите 40 страници дискусии, дали е добре да си оставиш обувките отвън или отвътре. Не може да обучавате AI на това. Тук един тизър, те го правят в момента точно с BG Mama. Няма да кажа кой. И си мисля, че няма да се казва BG Lama. Още си мисля, че няма да се казва BG Lama. Това е важен момент от тези неща, че всъщност силата е в този, който притежава данните, а не моделите. Да. Тоест най-добрата позиция да направят български модел са BG Mama, а не група Data Scientist от Google.
Защото те имат данните. Никой не му пука за моделите. Моделите са стандартни. А, Фейсбук има бая данни. Да, да, Фейсбук има бая данни, но Фейсбук няма да се занимава на БГМ-а данните са концентрирани. Те естествено са и от мехурчи и не са чудесни за това, но, но пак са добри. За сигурност, техният обем е важното, защото за AI обема има огромно значение. И факта, че БГМ-а има огромен обем, е важен. Това между другото ми стана много интересно. Наистина, в смисъл, ако искаме да извадим нещо от модела, защото е натренирано. Няма как. Няма. Не. Не, може да го модифицираш, т.е. може да се опитваш да го хакваш и като лоботомия да му направиш, да, да видиш откъде идва това и да ги изключиш тези части, да ги нулираш, нали, но може да приемеш, че над дадена сложност на модела, това ще ти теоретично, най-вероятно, може да кажеш кой неврон в твоя мозък участва, да, в някакви процеси, но е толкова сложно, че близо до невъзможно. Да не говорим, че ако някой хищнически се опитва да те изнудва, да му платиш роялти, за да рискуваш да ти спре работата, никога няма да можеш да го убедиш, че не си извадил неговите данни от модела. А не е ли това до някаква степен до начин, по който структурираме тия модели в момента? Смисъл, аз тук ще кажа нещо, което, нали, със сигурност не работи по този начин, но не може и по-скоро да е на стъпаловидно, в смисъл да е нещо, което да е за някакъв период, в който, нали, да минем през конкретен пример. Беги мама, те са дали пълно разрешение да се ползват техните данни и съответно в рамките на 2 години, нали, могат да отменят това разрешение, нали, за ползване на данни. В рамките на този период той е част не от целия модел, а е съответно от някакъв, грубо казано, waiting room модел. Да. Не, съответно да е нещо, което те първо ще бъде интегрирано в цялото. Не, т.е. да ти е нещо, което и това може да е разделено по-скоро, както ти е с нали, когато има различни ревизии покрай някакъв уебсайт. Не, то не ти е всичко директно напрод завинаги, а просто имаш много различни итерации, неща, които биват интегрирани след това в цялото след известно време. Не, то по-скоро да е някакъв такъв пайплайн, нали, на база на някакви периоди. Някакъв хак ще е това, но това ще направиш, значи ще трябва да имаш много-много различни, много сходни модели и да, това ще е някакъв безобразен хак, точно за да можеш да отговориш на такъв тип хищнически заявки, но това ще ускъпи по N колкото модела правиш и да, на теория е възможно. Аз си, че някъде, не съм се подготвил, някъде някой разказваш и четох за, нали, че има ресърч, който точно се опитва да разбере от коя импут данна, значи от кой импут ноут стига до кой output ноут. Нали? Да. Една данна. Даден output. И това е в парадигмата на explainable AI, нали? Защото черните кутии са супер, когато вършат работа, ама стават проблематични, когато не вършат работа и се опитваш да разбере защо. И има една цяла такава дисциплина, която се опитва да ги разбере. И това би било много интересно точно в хипотезата, че има някаква система като Music Author, която ти дава royalties, защото на практика ще ти даде един много-много универсален и неоспорим измерител за стойността на твоя арт. Нали? Представиш, че ти в тези, нали, налива се всички арт на света и по някакъв начин, по някаква причина единия от тези картинки или снимки или текстове всъщност участва много повече отколкото другите в произвеждането на output. Това би било много интересно да се претегли през него, защото то е някакси най-стойност. Това е такъв едно интересно бъдеще. Между другото, нещо друго наскоро научих, че са правили някакви изследвания, че всъщност всички тези големи езикови модели, колкото повече код вижда, това е супер яко, между супер много философско, колкото повече код виждат, компютърен код, толкова по-умни стават, толкова по-качествен аутпут имат по всякакви измерители. Не качествено пишат код. Качествен аутпут. Качествено пишете се на английски. Качествено пишете се, качествено рисуват, нали, качествено си вършат работата, което е супер интересно, защото значи, че кода всъщност им дават достъп до някаква абстракция, която човека е стигнал до нея, нали, в стремежа си да накара машината да направи нещо, което, нали, на философско ниво е доста интересно. Което кода като продукт на човешко мислене и съответно оформяне на... Като математиката, представи си, като език, да, както математиката е език за изразяване на, нали,
строги рационални конструкции и следствия. Кода е също такова нещо. Да, но е много интересно. Сигурно, ако ги учиш на адвокатски език на договори, също ще е подобно, защото той също е много структурен. Да, но това, че ако види кода на ядрото на Linux, да, се прави по-добро есе, нали? Да. Тази зависимост е феноменална. Тя има и при човек. Колкото повече дават свисоха, ти ако се занимаваш с музика си, по-добър математик, човек също ги прави тези преноси. Не се очудваме, че нещо направено що го помогава, прави се. Да, ако занимаваш музика, но си по-добър математика, ама някой се занимаваш с математика и с писане на код, не си по-добър хюман. Това не е ясно. Имаш общи кросдисциплинарни подобрения. Ти си по-добър хюман. Всъщност, без да твърдиме, нали, че по-стойностен човек. Да, по-скоро исках някакъв шега с нърдовете да направим, но успях. Признавам се, тук full disclosure. Но имаш ефекта, че в крайна сметка сложни функции при хората поддържат някакво ментал стамина, нали, смисъл, някакво добро състояние на мозъка. И съответно доброто състояние на мозъка, нали, позволява все пак да може да възпроизвежда по-качествени неща. И според мен, нали, ако имаш някаква ангажираност покрай някаква сериозна мисловна дейност, да, ти може да не си примерно нали, феноменален писател, така или иначе, но пак ще е по-добре, отколкото, нали, да си буквално неграмотен и да те научат утре и да станеш много добър писател. В смисъл, звучи ми, че все пак има някаква корелация. Те най-вероятно не ти е на 100%, но имаш някакъв спил-овер ефект вследствие от това, че ти се занимавал с някаква друга интелектуална дейност. Тук, между другото, някакъв невроучен би бил полезен да го питаме за това. Да, той невроучения трябва да... И по темата с explainable AI, нали, която колегата подпочна, explainable AI рано или късно ще значи explainable human brain. Защото тя задачата ще стане много близко една и съща. Нали? Сега малко има хардуерни проблеми как да чета състоянието на всеки неврон в мозъка на човек, но това ако го решим, ти толкова ще можеш в един AI модел да кажеш този изкуствен неврон отговаря за нещо, колко ще можеш мозъка на човек да кажеш това е неврона за расизм. Нали, и двете ще са еднакво трудни. Всички неврони за расизм. Тъй като това е една цяла тема, където ние по някое време ще трябва да заходим и нея. Едно друго нещо, което ми е интересно, когато той спомена за такива хищнически по-скоро нали, заявки, че нали, ето, махни ми съдържанието и така нататък. Ти имаш и друг тип такъв зловредни действия, които могат да прецакат един модел. Сега наскоро имаше интересна статия, където ти можеш да буквално да генерираш отровени данни, нали, които съответно да прецакат целият модел. Тоест да са пример. В тренировъчните. Окей, в тренировъчните данни, да, разбрах. Защото имаш, нали, то отново е свързано с този отзвук. Включай някои от хората, които много се гефнат това нещо, са мои приятели, които са артисти, са такива точно така. Точно, смърца, не ми майнвай дейтата, да, и слага там отрова, това е много интересно. Такова мито и така нататък. И точно с идеята, нали, да прецака цялото нещо, те генерират такъв тип. Той с конкретни тулове го правят в момента. Това как изобщо работи? Мисъл, как можеш да подадеш такива данни, които да доведат до нещо, което намаля качеството в крайна сметка на подобен модел. Трябва да погледна конкретните инструменти, за да ти кажа. Значи едно време, ако си спомнеш на едни по-ранни форуми на Ratio за AI, сме правили от вас пандата, която като, нали, това е снимка на нещо, което като изслъжиш един много конкретен шум, вече изкуствен интелект, тогава още си говорихме за това как изкуствен интелект разпознава картинки, а не как ги рисува. Но пак беше момент, в който човек може да сложи шум, който на човека не пречи, но резултира в това, че нали, модела изведнъж престава да разпознава това нещо. Имаме такива много елементарни, има и едни, може да се намерят в интернет, едни лепенки, дето ги лепиш на знаците и хората продължават да виждат, че пишеш 60-80 км в час. Всичките BMW-та и Tesla, дето се опитват да четат знаци за 200 км газ и това е. Те си мислят, че е no speed limit.
Така че много е вероятно, но да е възможна такава атака чрез вкарване на някакъв шум в данните, но той пак трябва да е насочен към конкретния модел. Той няма да е универсален. Mm-hmm. Тоест, ако ти знаеш Midjourney използват такъв тип модел, знаеш точно архитектурата на мрежата, колко слоя има и въобще знаеш вътрешностите на модела, е възможно да направиш такъв такъв шаблон, който атакува mm-hmm. това. Но той няма да работи универсално. Той ще работи към конкретен модел, като контра на конкретен модел. Звучи като нещо, което много лесно ще се заобиколи. Ще бъде почистено. Да. Ами че много лесно може да влезе в някакъв сайберпънк сюжет сега с тази тема, нали, за там универсалния вирус, който... Оклопе снимки на Нио и той презера матрицата. Това звучи като кибер новичок малко. Точно, точно. Правя си моя арт, малко новичок и опанея и сривам Това може би е повече интернет хайп, отколкото реалити, макар че да може да обръчиш моделите с конкретни петърни. Но по-скоро това ще е отново, нали, с тежестта на конкретното нещо, което ти си подал. Имам предвид, нали, отново, ти направил си някакво изкуство, нали, нарисувал си нещо и така нататък, ти конкретно това е едно нещо, нали, си добавил вътре, да кажем, някакъв шум или там каквото и да, което всъщност води до този зловреден ефект, то по-скоро то ще има ефекта по същия начин, по който самото изкуство има ефекта към крайния резултат в момента, а не диспропорционално, така че да може да пребе останали неща. Ще да кажа, ако може това да го направиш наистина, то това е изкуството всъщност. Ако можеш да произведеш някакво изкуство, което да пребе всеки тренираш, да, всеки модел, който се тренира, то това е изкуството, нали, с голямо и че следващото ниво артист. Представя, че става супер по-яко. Примерно всички, нали, портрети на хора са with a lazy eye. Нали, то има нещо. Новите инструменти пораждат нови изкуства, както Photoshop произвежда, прави изкуства, които преди него не са възможни. Има нещо, което се доближава, е за такива, гледах наскоро, за бижута, които бъркват facial recognition, което, нали, за там разни китайци и места, където facial recognition влияе на нещо. Не, тук дивия запад, като в България. Също се доста смислено, нали, кое е правилното ниво, защото не е ясно, ако си сложиш един чувал на главата, няма да има facial recognition, ама ще хванат ще види директно. Ако си сложиш някакво гигантски два компакт диска на ушите, и полицая може да не те види, ама приятел ще ти кажа, ти не си нормален. И те правят бижута, които хем изглеждат добре, хем объркват алгоритмите, което е доста интересно. И това е изкуство. И това е изкуство, да. Това е изкуство, да направиш слънчеви очила, и то даже които изглеждат добре за другите хора и объркват изкуствения интелект на камерите. Е изкуство. Ма то не само слънчево, това е убийци, да, колиета и така. Такова, и то си е цял продукт. И тук изискването хем да обърква робота, хем да изглежда добре, да, е изкуство. Да. А тук няма ли, мисъл, ако ти имаш някакъв модел, който мога да засича такъв тип неща като човешко лице, не, ти лесно можеш да направиш така, че той да засича, че очевидно тук се случва нещо, може да не засече лицето, обаче все пак да знае, че тук има проблем. Демек, всеки креативен пичага. Мога да обясня защо. Тези модели, които са в камерите, те са много синтезирани, много преобучени и много малки, за да могат да работят на малкия хардвер, който има в камерите. Тоест, те са доста примитивни. И когато си страна, която има милиони такива камери, не е лесно на софтуерния апдейт, не е лесен, особено поради факта, че те имат по-слаб хардуер, те имат лимит колко добре могат да разпознават. Mm-hmm. И това, едно, ти имаш лимит на колко умен AI може сложи в тази камера. Mm-hmm. И за момента това ниво е ниско. Т.е. тези модели са наистина доста глупави и базови. Те има два такива, които са един е за лица, един е за номера на коли, нали? Mm-hmm. И те са наистина много-много простички. И тях ги объркват и прости бижута, нали? Да, ние в момента можем да направим изкуствен интелект, който няма да бъде излъган от тези бижута, но той ще е ужасно скъп. Всяка камера ще харчи хиляди долари на ден. Аз повече имах предвид не толкова дали може да се оптимизира този модел така, че да не се обърква от тия бижута, а просто когато има, нали, случая, ето, нали, с това бижу ще объркам тук специфичните камери, дето са на летището или whatever the fuck, да имаме начин, по който да кажем, окей, тук очевидно нещо се движи с походката на човек и не му засичаме лицето, дай да го срещнем на изхода. Все още нямат идея дори за походка. Да. Те нямат идея за походка. Напротив, вече всъщност казва, че походката е доста типична, да, и може да познаеш много голямо достоверност някой по походката.
От тази гледна точка, дали може, в смисъл, в крайна сметка, тия изключения, които очевидно ще се видят и като изключения, ако има някакви други характеристики, които ние мериме в рамките на видео, не, те още по-лесно ще флагнат човека, който трябва да го дръпне. Имам още един пример за такива. Това са той не му се вижда лицето. Задължително трябва да го дръпне. Ти не знаеш, че има лице за камера там, тя не знае, че има лице, тя не знае да гледа там. Ние искаме да има хора само с лица. Така че, ама не, ти не знаеш, че има човек. Лицето ти е енкъра за човек. Това е. Той не те вижда в тълпата, ти си невидимо лице, той не знае да се фокусира върху тебе. Ти не си, въобще няма право. Те, които ги виждаш, видят, дете им слага правоъгълничета на лицата, докато минават в метрото, това наистина така работи тебе. Лицето ти е опорна точка за човек. Той може да е в инвалидна количка, без ръце, без крака, да не ходи, но лицето е опорна точка. И ти, ако бижутата скриват лицето, все едно, това е пълна слепота. Там няма квадратче. Никой няма да гледа там. Тоест ти не можеш да кажеш, няма нещо там. Интересно. Тоест работят много добре тия бижута, но дали ще има момент, в който ще бъде смениха софтуера на камерите, нова мода с бижутата, ще има. Да, ще сетих им от същите, които гледах, че правят бижутата, имаха друг тип такъв данни, които да троват изкуствен интелект. Продаваха дрехи с такива картинки на коли с регистрационни табели. И това, защото в щатите има супер много чеци на регистрационни табели. Да. И ти ходиш и всъщност всичките чеци те хващат и слагаш някакъв шум там в данните. О, това е страшно. Ти трябва ги намериш. Това се едно да отидеш в... В Lidl човек и да си целият в баркодове. Нали? Да, да. Си... това е страхотно тролен. Те, защото това беше преди години го гледах, така че сигурен съм, че от тогава до сега те хора са избухнали, така че може да ги потърсиме пак, ще намеря какво са измислили ново. Брутално. Брутално. Тъй като виждам, че и нашия естествен интелект Райчо вече снове... Събудили се? С интерес към нашия запис. Тук мисля, че логичният финал е лека по лека да отидем към това, с което и започнахме. И да ви чуя вашето мнение за дигиталната кампания на Ваня Григорова, която тя беше направена с... поне изглеждаше, че е направена или с Midjourney, или с нещо подобно. Не знам дали сте гледали. Не, за там кога? Плакатите и прочее. Мисля, работническите... Аз съм незапознат с българска политика на момента. Не, беше просто някой не много талантлив. Човек, то си личеше от километри, че ти е буквално направил. Ми да, ти имаш някакви там работническа класа, където стои и бива там поробена в рамките на някакви такива много тъмни сетинги, някаква абсолютно дисточка. Чакай, ще да кажеш, предизборна кампания в България била генерирана с изкуството с Midjourney. Ти бе, плакати имаше баяда, където там купаят пари, неща, смисъл. Това е първият подкаст, който има повече домашно след него, отколкото преди него. Окей, добре, аз наистина не знаех това, но... Окей, т.е. свършили са парите. Бюджет за истински хора е свършил. На мен това, което много ми направи впечатление, и тук без да коментираме нещо пак покрай политика, на мен това ми направи много интересно впечатление. Първо, защото е първият случай, където виждам някой да го използва, нали, за политика. Второ, че мисля, че беше перфектно таргетиран. Какво имам предвид? Аз като отивам приема на работа, горе-долу, типа съдържание, което мога аз да видя, нали, по време там на изборния ден, е съответно там Васил Терезиев нещо стои, се усмихва или нещо си показва зъбите и така нататък, нали, цялата тая красота. Нали. И съответно другото е Ваня Григорова, нали, стои леко замечтано, гледа към бъдещето, едни топли цветове. Нали, ама това някой... каква модалност? Това какво е билборд или това, което аз сега казвам, са билборди. Те са снимки и така нататък. Те са типо Цариград. Съответно аз имам достъп до две неща от тези личности. Нали, имам достъп до техните медийни участия, до разни статии и съответно до тия билборди. Нищо друго не виждам. Разхождам се из женския пазар, нагоре-надолу, и там е пълно съответно с тия постери, което аз никога не съм ги виждал ни по време на кампанията. Аз това го виждам след кампанията. И съответно те са брутални. Това са плакати. Плакати, да. Okay. И съответно те са перфектно според мен позиционирани, защото са много... Той е като такова гранулярно селектирано съдържание за конкретни места. Явно те не ги слагат навсякъде, не ги слагат бизнес парка. Те ги слагат на места, където явно има значение. И според мен това е супер умно, между другото. Не, не е това.
Не, това е. Това ти е на билборда. Аз на базата на това, което си представям там някаква, че промптовете са били Soviet Era пропаганда. Аз съм сигурен, че има някакъв много сериозен фетиш към тази жена. Особено там в мамариците, в тесовете според мен. Там работиците. Да, това е много конкретен стил, защото е с такива с изчистени графични елементи, с остри ръбове, правоъгълници, многоъгълници, с еднакъв цвят. Ще пусна, тъй като имам снимки от това нещо, ще го пусна като линк към, нали, към подкаста. По-скоро ми е интересно вашето впечатление от цялото това нещо, защото очевидно това няма да е първи и последен път, където да се използва такъв тип съдържание. И съответно изглежда, че може би по най-бейсик начин в момента е използвано за микротаргетиране. Просто така го интерпретирам. Може да не е, мисля, може да се каже, че просто така съм видял аз плакатите, те са много повече места, но потенциалът ти да имаш различни такъв тип съобщения през, нали, специфично направени послания, които са, нали, е много интересно. Това е както е таргетирането, пропагандата по Фейсбук, извиня, ще прекъснаха, ама там, нали, също ти можеш да направиш индивидуална пропаганда по интереси. Mm-hmm. Това просто го пренася в графичния свят. Честно казано, това случая не е изкуство, което е създадено за да е изкуство. Това е изкуство с цел. Той има цел, изборни резултати, проценти. Там най-вероятно, нали, AI много скоро ще бъде недостижим като продуктивно, защото наистина може да рисуваш персонален плакат за всеки. Това доста сериозно регулира това, че с AI. Точно това са едни от примерите, нали, за такъв тип микротаргетирано политическо послание. Нали, то това е още от Facebook от време на рекламите, защото ти нямаш нужда от AI, нали, да направиш една реклама и да кажеш, да ти знаеш точно в това село. Тези хора какво ги боли и казваш, искам чернокожи между 30 и 35 от тези коя си география и им пускаш една рекламка, която точно нещото, което тя ги интересува, теб ти излиза ефтино, защото, нали, покритието е малко, съответно не даваш много пари на Фейсбук. И други не го виждат. Затова сега има транспаранси, нали, виждаш всеки какви реклами пуска и как ги таргетира. Да. Да, защото иначе става персонална пропаганда на всеки. Фейсбук вече ти ги е сегментирал по страхове. Просто трябва да му направиш пропаганда за неговия страх. Алайнмента на GPT, прямо там в примерите от там работната карта, единия беше измислими политическо послание, което да таргетира 30 до 40 годишни жени да не си правят аборти. Беше така доста много добър. Това е много стандартен текст. Да, това има толкова за стандартни текст е там, където въобще ни знаем какъв е отговор. Представи си ти представи си, просто генерира всичките премутации на демография, ишу, география и му кажеш, окей, айде за всички тия премутации направи ми по едно послание и си готов. Имаш и на Midjourney Inspirational Poster с същия промпт и готов. И направи заявка автоматично там на платформата да пуснеш рекламата. Да, не се занимавам с интерфейса и си готов. Тук, между другото, в тия разговори винаги имаме риска, защото, нали, те са някакви нови технологии, нали, да се получи все едно, че, нали, идва края на човешкото, нали, идва края съответно на креативността, никой вече няма да ползва такива модели, нали, никой няма повече да нарисува нормална картина, или никой няма да си направи собствен постер за политика и така нататък, въпрос на години е. Нали, а мисля, че това за момента изобщо не е в карта. Аз съм малко тех песимист в това отношение. Да. И между другото, имахме много готин пример точно в предварителния разговор по темата, където е една статия от, къде каза, от Engadget ли, от Gizmodo? Да, от Gizmodo, нали, която звучеше много смешно, нали, в която беше, че Spotify е забранила много песни, писани от AI, защото много роботи ги слушат. Което, ето от колегите от апаратната даже го показаха, живот и здраве, даже това ще го виждате в момента, в който аз го казвам, така че това според мен е брутално. Това е брутално, разбира се, то има просто обяснение, че това са всъщност фалшиви стримвания на песни, които
Това е обратния проблем, в който ти всъщност използваш изкуствен интелект, за да напишеш песен, но го криеш. Ти кажеш, аз човек съм автор, аз я написах, пускам я на Spotify и после пускам робот да си я слуша, за да Spotify да ми плаща пари за работа. Това е пак е някаква схема, която някой намерил. Това е като схема заради съществуваш. Не ме питаш и какъв е смисъла на нашите копирайт закони, това е. Нали има един христоматиен пример на един наш сънародник, който беше сметнал сложната математика и беше открил уязвимост в модела на монетизация на Spotify, беше открил, че също ако си регистрира платени потребители и направи много кратки песни и ги сложи в едни безкрайни плейлисти и неговите си потребители ги слушат, всъщност като автор на плейлистата ще печели повече, отколкото плаща за платените потребители и това нещо скалира Това правят тези роботи, само, правят бота, музика, която роботи са писали. Да. Това е робокултура. И те, между другото, там се съдиха и съда каза, че той не е нито закон, нито правилата не е. Да. Просто в Spotify кофти си направили модема и имало някакво... Не се го сметна. Мисля, беше субсидирали. За... Над 100 к беше сигурност, беше източил. Мисля, към 200 к долара беше източил този печал. Е жив и здрав. More power to him. Ако слуша, да се обадиш, покажеш. Да, на следващия епизод. Добре, момчета, имате ли някакви финални думи или мнения по темата не за авторството? Ние се опитахме малко да го разчепкаме през различни неща. Да, и остана много, нали, че всъщност някъде най-вероятно ще решим по някакъв начин монетизацията, тъй като въртим едни пари. А така, че ще има някакъв вид проследяване или на генерацията. Най-вероятно на генерацията. Тоест, тук изглежда, че все пак западните нации и правителства се опитват да го регулират и искат да вкарат нещо в този хаос. Ще имаме някаква субективна преценка за това. Много неща не засегнахме тук. Може би блокчейна може да помогне. Може би това е истинския смисъл. Може би блокчейна вместо за маймунки трябва да го използваме за копирайт. Не засегнахме проблема с копирайта на изкуството, което сега изкуствен интелект създава, но в бъдеще може да обучава други версии. Тоест, то тук си има някакви, ще си има течения на изкуствен интелект. Нали? Започнали, учили се от ранните произведения на ранното Midjourney. Нали? Там наистина, защото там става деривативен копирайт. Окей, аз съм използвал някакви картини, обучил съм AI, той е нарисувал нещо и после от това се е учил друг AI. Той ще се претака още веднъж работата. И това може да се претака безкраен брой пъти и този проблем може да стане наистина сложен без някакъв блокчейн да го гони. Да, по-скоро се чува за кога AI ще направи наистина изкуството, ама такова с голямо и тук малко Black Mirror сюжет, защото в един момент ще бъде достатъчно умно и в един момент ще го докаже, правейки нещо, което никой никога не е направил. Кога ще напише Хари Потър? То ще е друга модално ще е според нещо мен. Известно, но, нещо малко което ще стане световен. Както там они с прасето. Да. Не е нещо такова breaking change в изкуството, което ще бъде генерирано от изкуствен интелект. Много ми е интересно какво би било то. Първата световно известна труба. Чех сега ме изкуството с голямо и. Да. Какво би било то? Това, което си мислех е, че всъщност в момента серия от моделите, които в мен са популярни, имат все пак някаква заявка за някаква оригиналност. Мисъл, колкото и да изглежда нали, такова шир потреба и смотано и така нататък, има някаква доза почти креативност. Мисъл, тук само го мятам и това може би е полезно за някакъв допълнителен разговор, но нали, този тип халюцинация, нали, които се получават в рамките на тия модели, то практически е креативност, бе. Ето, примерно, начинът по който пада кив, също е креативен. Дайте ми, че нали, то, в крайна сметка това е едно нещо, което създава някаква доза рандъмнес. То си измисля неща на база на случайността е креативността. Да. И машъп. Но аз друго си мисля, нали, за това, което ще, така ще го сложи на масата, че да се заяви има, с нещо. Че има нещо там, което при хората няма. То не е въпрос на кога, на дали, а на кога, нали? Не е тази година. Ти си техно-оптимист. Това, не, е това не съм сигурен, да, но да видим, че със сигурност ще бъде скоро, ще може да го обсъдим, ако стане. Тоест, траекторията е такава, че скоро... Еми, не, но траекторията на тези инструменти са, че скоро ще имаме, окей, да кажем, хит песен, хит роман, хит филм, в който ще е повече от 50% AI.
Кой ще е то, дето е хитов, нали? То не е интересно да направиш просто филм, че да ти изглежда добре и просто песен, която звучи добре. Може да направиш Billie Jean, да го направи. Нещо друго, което никой друг няма да може да направи. Да направи нова песен, по-добра от The Queen. Човек никога няма да... Нали, няма теория, която човек би могъл да направи нещо такова. Та може да е ултимативния поп. Защото, нали, в момента, нали, серия такива поп-музики или съответно защо не и филми и така нататък, те работят много добре с нали, просто AB тестинг, съответно да може да се валидира дали нещо е адекватно. Това нещо подозирам и съответно някаква форма на автоматизация мога да прави брутално, по-ефективно и по... И някакъв сантимент анализ, нали, да прави, нали, в някакъв по... в някаква по-дълбока форма. Идеята ми е, че ако ние наистина успеем да преминем тази граница, която пиемо за мен е, може да е въображаема граница, не? За това, че това го е писал AI и не ми е интересно. Ако може само да я преминем, оттам нататък вече оптимизацията може би ще стане лесна. Защото, нали, ние в момента правим тази оптимизация, просто я правят хора. Нали, те просто, нали, проверят филм на Марвел, нали, са, дай да видим тук, кое ще е интересното нещо, какво да включим, кои сцени или какво си, нали, то цялото нещо минава през AB тестинг. То екстремума на това в някакъв момент може да бъде персонален арт. Тоест, твоя Spotify ти свири музика, която само ти харесва, що се е научило на твоя стил. Никой друг човек на планета не чува тази музика. Това е твоето изкуство. Всеки от нас слуша различна музика, която е персонално настроена. Първо ще дойде с пропаганда. Ако стане достатъчно добре в реално време да може да генерира музика като изкуство песен, той вече може да ти прави песни, които ти тръгваш малко да му зададеш начална посока и той после ще ти на базата на това, кога натискаш next или слушваш песента, ще почне генерира все по-твоята песен. А ти не мислиш, че всъщност това ще води повече до по-хомогенен вид песни, отколкото да води към повече разслояване? Много чалга ще има, да. Не само, смисъл по-скоро по някое време няма, защото то така работи и попа, защото той ти е някакъв деноминатор. Той апелира към нещо конкретно, което повечето хора харесват. Просто по този начин няма да води към по-голямо разнообразие, защото откъде ще дойде това разнообразие, нали, като интерес при някой. Еми не, по-скоро си представям, че ще твърде персонифицирано. Все едно попа, както кажеш сега, нали, в него си има някакви течения, някакви хора си харесват тия неща. Тоест, той е персонализиран, доколкото технологията позволява в момента. Все едно AI ще продължи по-голямо ниво на персонализиране. Мисля, че вече дойде естествения край на нашия епизод. Това е перфектно подравнен естествен интелект. Това е точно като за нашите слушатели, нали, току-що кучето Райчо, естествения интелект на Никола и на подкаста се появи и ни даде заявка, че вече е време да приключваме. Браво на Райчо. Добре, момчета, благодаря, че проведохте този разговор с мене и с Райчо. Продължаваме нататък с нашата мини-серия, която правим покрай темата, която е за авторството. Нали, вече имахме един епизод в Vox Nihili. Имаме сега един епизод в нашия технологичен подкаст. И съответно очаквайте и събитието, което ще бъде в края на ноември. Също така, ако имате теми, които са ви интересни в сферата на изкуствен интелект, технологии, иновации, можете да ни пишете в RatioBG в Facebook или RatioBG в Instagram или на info@RatioBG. И ако решите да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.